На шампионата в сръбския град Снина състезателят на Бероя, който е родом от Гълъбово, спечели златен медал в категория до 32 кг. Нямаше много противници и навих Турция на финал с 6 на 4 от там туш. Иначе успешна ли беше година за теб? Имаш и медали от държавните първенства? Да, от зимното станах трети, а пък на лятното паднах за трети и пето. Какво си пожелаш за следващата година? Същата категория ли оставаш? Еми, за първото републиканско да, и си пожелавам да стана шампион. Първото състезание от календара на Българската федерация по борба ще бъде шампионата за мъже в двата стила и за жени, който ще се състои на 9 и 10 януари в София.